станеш и откриеш, че косата ти стърчи. Измиваш, решиш, къдриш, но пак Айнщайн виждаш ти. Показваш кой е шефа, но си скоро поведе с прическа водо, ще си чудо. Изглежда ще е Рошов ден. Рошов ден. На всеки казваш днес от те да бяга настрани. Косата ти се бие, прави всякакви бели. Часовници, пари краде, а сандвичи дори, а ти си реди те дочуваш. Имам Рошов ден. Рошов ден, рожден е май, будна ти полицай, паре сега стои. Имам ли телефонно обаждане? Рошов ден. Косата е в съда, но с безгрижен адвокат. И каза съдията твърдо: Край си с този свят! време е да кръцна всеки косъм устремен, няма как да им избягаш. Рошов ден. Рошов ден, рожден дойде, малко ми